Моето име е Стефан Проданов, организатор съм на най-стария фестивал, който покрива античността или фестивалът на античното наследство Реално Дунав, което е 18-то издание и се намираме днес в колония Улпия Ескус, село Гиген, община Гулянци. За първи път фестивалът преминава територията от Велико Търновско в Плевенска област, отново тук на река Дунав, в този голям античен град. До сега 17-те издания бяха в Нове, край Свищов, античния град, бойния лагер и град край Свищов, а днес сме тук. Вчера на 14 юни 2024 беше даден старт на фестивалът в община Долна Митрополия, село Рибен или там, където е римската крайпътна станция и по-късно крепост Ацпотея. Днес сме тук, 15 и утре ще финализираме на 16 това уникално събитие. Днес тук са участници от 6 държави, над 130 реенактори или казано на български възстановчици са преоблечени в своите антични одежди и покриват рамките на античността от 1 до 6 век след Христа. Ескус Палациолом или Палациолум е важен древен град на река Дунав в Римска Мизия. По-късно става известен като Улпия Ескус. Намира се северозападно от областния център град Плевен, близкото село Гиген. Името на римския град идва от река Ескус, Искър. Мястото било обитавано от племето Трибали, както свидетелства Клавдий Птолемей. Тук са намерени останки от къснобронзовата и желязната епохи. В античността река Искър, която се влива в Дунав, недалеч от тук, била наричана Ескус и за това и главното селище на трибалите тук носило името Ескус на трибалите или Ескус Трибалорум. Античният град, колония Улпия Ескус възниква през периода 106-109 година върху останките на военен лагер на 4-ти скитски и 5-ти македонски легиони от началото на 1 век. Военният лагер получава статут на колония след победата на император Марк Улпий Траян над даките. Градът е имал пристанище и се превръща във важен кръстопът, развивайки се успешно през 2-3 век, когато се изгражда централната градска част, която открива монументална гражданска и религиозна архитектура. Улпия Ескус има правоъгълна форма, характерна за римските градове, с перпендикулярни улици, разположени в посока изток-запад и север-юг. Великолепната сграда на гражданската базилика е построена през 135 година. Това било мястото, където се провежда изследените процедури, реализирала се търговията в колонията, а правителството извършвало своята дейност. След 271 година 5-ти македонски легион се завръща и построява втора крепост, наречена Ескус II. През 328 година е открит един от най-големите мостове над река Дунав при Ескус. За официалното откриване е поканен император Константин Велики, който отсяда в градската резиденция. За целта е направен грандиозен ремонт. Сградата е изключително луксозно декорирана със цветни мрамори от цялата империя. В Ескус имаме най-добре проучения Капитолиум в българските земи. Той е уникален с архитектурното решение, че култа е изповядван не в една храмова постройка, а в 3 самостоятелни храма. В средата и като най-голям е бил храмът на Юпитер Оптимус Максимус, главното римско божество. От едната страна е бил храмът на Юнона, съпругата на Юпитер, а от другата страна храма на Минерва. Но ескусти са искали да имат и божество, което специално тях да закриля. И тогава са взели решение да издигнат храм на богинята Фортуна. Храмът на Фортуна е символ на Улпия Ескус и е една от най-добре датираните сгради. Издигнат е през 190-191 година след Христа в югоизточния край на форума. Този храм
е забележителен и с това, че е запазена храмовата статуя. Тя, разбира се, е намерена още веднага след освобождението. През 90-те години на 19 век е пренесена в Националният археологически музей в София и там се пази и до днес. Височината на статуята на Фортуна е 3 метра без главата, което означава, че общата височина е била 3,40 метра. This is a replica of a real treasure found in our country. The originals are in our museum in Romania. The subjects were found in when they went to grave a tomb for men who died, and when they dig, they found this along with this money to Explain. Those are replicas from Sarmi Segetuza. There are 13 found and only 12 recovered. And those are 2 coins, and this is another one from silver. Those are from gold, and in the same site were found those 12, and they are supposed that they were used in rituals, because they were not found signs of use. Виждаме вече, че двете доскоро враждуващи части са под общо командване, могат да имат оперативна съвместимост и могат да изпълняват команди, което всъщност беше и целта на Константинополския двор. Командите в армията продължават да се изпълняват на латински. Разбира се, латински език е доста варваризиран с много немски варианти, но така или иначе още дълги години армията, организацията, логистиката, нейната ефективност и функционалност продължават да бъдат повлияни силно от владеят текста, които разбира се да остават, за да има мир. Ето! Владимир Кондите!